За следваща среща да се борят Георги Христозов от Оками Доджо и Антуан Стоянов от Оками Доджо. Победител Кристофър Дюшков, Оками Доджо, Асеновград. Павел Джангозов взема трето място. Следваща среща Даян Димов и Хайди Тряпна, Йоан Велков, Катана, Велико Търново. След тях да се подготвят Никола Крушков и Кагай Бургас и Иван Димитров, Катана, Велико Търново. След това Георги Ганев, Драко Найтус, Леон Иванов, Канко, София. Победител Калин Титев, Сантоки Бургас. Победител Божидар Борисов, Надежда Гаврова. Следваща среща Иван Георгиев, Катана.